Съвсем накратко да ви въведа, че е един изключително топъл юлски ден и затова започваме с гледка от реката. Тук се разхлаждаме и хърпаме краставици от време на време с лубака. Аз иначе днес... да, това е Чочо, който преди време дойде на нашата поляна и реши, че ще остане без никакво желание да ходи където и да е. Решихме, че това е някакъв роднина на нашия тигър, който изчезна преди месеци. Сега за гъбите. Ето, това е блока, който Любо е поръчал с кладница, в случая кралска кладница, и тя вече е готова. Той е отрязал тук гъбите. В случая реших да ги мариновам. Може да си ги приготвите на тиган, с бяло вино с чесън, може на запеканки. Ето ги тук в буркани. Всичко подробно съм описала в текста на рецептата, какви подправки съм използвала за маринатата.